Великден е само след 3 дни и трябва да побързаме с подготовката на празника. Какво е нужно да направим? Да украсим къщите и домовете си, да бъди самия яйцата, да приготвим козунака. Аз съм голямо и умно яйце. Аз съм по-малко, плоско също. Аз съм с усмихнато и кръгло лице. Аз съм вечните дъвкодите. Те първо живяха, хладилник голям и чакаха някой да каже ам. Мина и Светлица и Лазаров ден, най-накрая дойде и Великия ден. Ще взема от червената буча. Нека думичката на Ванко да чуем. Дай Ванко, че Деченца малки носени в ръка, палитра с различна боя за яйца. Ще взема от червената боя и ще бояди сама с богат. Червено като ярката звезда ще бъде моя пръв юнак. От синята бря ще взема и в синьо ще го цвеча. Небесно лъче поема и носи себе си мира. Зелената боя избирам, яйцата си да украся, на пролетен пейзаж се спирам, земята в него разцветя. А жълтата боя за мене ще грейне като житен клас и слънце в него ще се смее, ще бъде щастие за нас. Започна весела пъстра игра и дата харесаха твоята съдба и скачаха смело в различна боя. Гледайте само каква веселба.